Конституционните комисии. Сега ще говорим за това с Полина Витанова. Тя е секретар на 23-ти РИК в София. Здравейте! Здравейте! Видяхме чуден параван, родопско одяло. Много беше симпатичен. Нямаме изисквания за това как да изглеждат параваните, нали? Никъде не е упоменато, че не може да се използва одяло за тази цел. Нито една от ангажираните институции с прилагането на изборния кодекс и новата разпоредба не разписа и не каза как трябва да изглежда паравана. Ние в София използвахме старите паравани, с които кабини за гласуване, всъщност, които до сега се гласуваше, които ги преустроихме на паравани без завесата, на която бяха поставени. Съответно, получихме писмо от Централна избирателна комисия миналата седмица. То беше към секционните избирателни комисии, те да бъдат поставени така, по начин, по който да не се застрашава тайната на вота на избирателите, така че секционните избирателни комисии по тяхна преценка са поставили параваните в изборните помещения. Това е било налично, вероятно, но смятам, че не е нарушение. Кажете ни, преди да ни обясните всъщност как ще действа това чудо, което сме сложили при нас, как ще се извършва видеонаблюдението, кажете ни, получихте ли инструкции в крайна сметка, ако има сигнали за бомби в училищата, а какво трябва да правите? Слава Богу, вчера беше съобщено за арести на хора, които са отправили заплахите, то не пълнолетни, но все пак, получихте ли инструкции? Получихме от СДВР телефонни номера на съответните районни управления на територията на Столична община, които да уведомим и да предадем на секционните избирателни комисии, така че да могат да се свържат с тях. Съответно, на единия телефонен номер 112 и снощи късно писмо от Централната избирателна комисия, което също ни предоставиха номерата на два номера всъщност в София да и телефон 112, на които да се позвани. Но факта, че секциите са затворени от вчера, запечатани, заключени, всъщност ограничава в някаква степен, може би, риска при такава заплаха. Прави ли ви по-спокойни? Да, разбира се. Поне не сме имали такива притеснения до сега, получени от избиратели или от членове на секционните избирателни комисии. Добре, кажете ни как и ще се справите ли в крайна сметка? Ще се справят ли според вас и хората в по-малките населени места, селата, по-възрастните, които са в мировете, в избирателните секции с това устройство? Мисля, че ще се справят, тъй като вчера трябваше да се стартира устройството и съответно да се сканира QR-кода, за да се отбележи в системата, че това устройство е в секцията, в която трябва да бъде. Нямаше проблеми. Ние така бяхме ситуирали графика и направили, за да можем да им съдействаме, да им помогнем при необходимост на всички секционни избирателни комисии. Така че още вчера при предаването на изборни книжа и материали ние сме им обяснили тези, които са имали нужда съответно. Направили са теста, така че мисля, че днес няма да имат никакви проблеми. Така изглежда стойката и това не е реално устройство, но така изглежда устройството, то е телефон. То трябва да бъде насочено така към съответно бюрото, на което ще се отчитат. Тоест, самия протокол стои долу или го дигаме, за да го покажем на камерата, след като е попълнен. Това ли е целта? Целта е секционната избирателна комисия, която когато изважда от избирателната кутия бюлетините, да ги показва към другите членове на секционната избирателна комисия. Съответно, всички лица, които имат право и присъстват в изборното помещение, на глас да изчете вота, който е даден на бюлетината, така че той да може и съответно тези, които гледат онлайн или устройството записва също така, да бъде ясно тази бюлетина, която е отчетена, за коя партия или коалиция, или съответно преференция, даден вота на нея. Тоест там, където не се оцели съвсем добре камерата, се разчита на записания звук? Имам предвид, че устройството е насочено към протокола. Ако случайно той не попадне, не е нарушение. Това, което видяхме от публичните изяви на председателя и говорителя на Централната избирателна комисия последните дни, е, че няма изискване
бюлетината да се показва и да се държи пред устройството, за да се види на записа или на живото излъчване. А тогава как се ориентираме, че... Ами, това е задължение при изчитането, и правомощие, да, на секционната избирателна комисия. Ако не е достатъчно добре или не е попаднал? Не, не е нарушение. Не се счита за нарушение? Не, не се счита за нарушение. Добре, кога да очакваме там, където няма интернет, да видим тези записи? Колко време след това би било възможно? Ами това трябва да има кажа централна... Има ли изискване да бъде, да речем, час след като видеозаписът бъде направен, той да бъде качен, за да бъде гледан? Или... Ами или... на този въпрос Централна избирателна комисия ще ви отговори. Те са тези, които ще ги качат съответно записите и ще могат да бъдат гледани. Предполагам, че мобилните устройства са съвременни, т.е. с тъчскрин, с видеокамера. Точно така. Наистина ли смятате, че по-възрастните, които трябва да снимат, че се оправят, така се каже, с тази техника? Ами мисля, че няма да има проблем, тъй като има един бутон, който казва да се сканира QR-кода. Когато QR-кода се сканира от инструкцията за днешния ден, защото той е различен в предизборния ден, устройството започва да работи и съответно на тъчскрина излизат едни зелени чертички, които се виждат, че то работи. В случай, че то спре, този QR-код може да се сканира колкото пъти е необходимо, за да стартира отново устройството. Така че ако то спре по някаква причина, тази процедура може да започне отново и то да се стартира отново, като се сканира QR-код. Така, наречения рестарт. Точно така. Тук искам за малко да ви прекъсна. Имаме възможност да включим Атанас Мазнев, който е заместник министър на електронното управление. Здравейте, намираме ви след излизане от болница, след тежък COVID. Как сте? Здравейте, да. Чуваме ли се? Ние ви чуваме прекрасно. Първият ми въпрос беше как се чувствате? Благодаря, добре се чувствам. Физически, слава Богу. Благодаря на лекарите, които се погрижиха за мен. Да. Притеснени ли сте днес? Не съм притеснен. Защо да съм притеснен? Спокоен съм за това, което свършихме и направихме в интерес на тези избори. Мисля, че трябва да сме спокойни всички. Тоест не очаквате проблеми, така да разбираме? Да, в контекста на видеонаблюдение и видеозаснемата, за което говорите, не трябва да има никакви проблеми, тъй като снощи в 20 часа последно имахме информация от секционните избирателни комисии, от общо 11608 избирателни секции имаме активни устройства в 10635. Тоест, това, което ние предвиждахме, онези 15% за невъзможност за видеонаблюдение и видеозаснемане, всъщност прогнозите ни излезнаха по-благоприятни и това може да се каже, че са 5%, 7%, около 7%. Тоест положително отношение към видеонаблюдението и видеозаснемането с покритие и с възможност. Само човешкия фактор ли очаквате да ви издъни, ако изобщо можем и трябва да говорим за издънки? Ами да, в момента от статистика, която е направена, имаме само 5 устройства подменени в секционните избирателни комисии и около няколко стика за държача с тези мобилни устройства. Тоест, в тази посока вървиме на положителна оценка. Идеята е, че човешкият фактор е много важен и това как ще се отнесат към тези устройства, съответно ще даде и резултат. Но, крайна сметка. Дори да има издънки, не ги предпоставяме, но все пак ако има и човешкият фактор е отговорен за това, има ли санкции за тези хора? Като цяло изборния кодекс не е предвидил санкции към председателите на секционните избирателни комисии по отношение с боравенето, с видеонаблюдението, видеозаснемането. Тоест, отговорността е повече морална, така да се каже, и от страна на секционните избирателни комисии. Другото, което е важно, искам да успокоя гражданите, че в момента
Ни водиме статистика и нямаме активно видеонаблюдение, така че спокойно могат да гласуват. Нали, техният вод ще бъде анонимен и няма да се наблюдават. Тоест това, което виждаме днес, имаме направени включвания, но те са само в, по отношение на пробване на устройствата. Тоест спокойно да гласуват, техният вод ще бъде анонимен. Последен въпрос, много кратък. Да. Кога очаквате, в какъв период от време там, където интернета не сработи, да бъдат качени записите и да може да ги гледаме? Защото говорихме за това, че нямаме определен срок, в който да са задължени да ни ги покажат. Точно, да, нямаме определен срок, но ние работим много тясно взаимодейство с Централната избирателна комисия и идеята е първо да се качат резултатите веднага да бъдат обявени. Видео за снимането ще бъде качено на линка, както вече всички го знаете, е video.bg и съответно ще бъдат при първа възможност първите дни, вторник, понеделник, вторник, сряда, след като резултатите бъдат изчислени и обявени, ще започне и свалянето на видео за снимането и неговото излъчване. Да, но говорим цяло, за дни. То ще стои в, на сайта и ще може да се гледа онлайн. Да, говорим за дни, а не и за часове. След приключване изборите, да. Много ви благодарим за това включване. Да, предпоставахме издънки, надяваме се обаче те да не се случат. И на вас бързо оздравяване. Да, благодаря ви за което и на вас успех. И пожелавам успех на всички българи днеска да гласуват с така открито сърце. Благодарим ви. Може ли благодаря при проблеми само с видеонаблюдението, само с видеонаблюдението, изборите да се считат за компрометирани по някакъв начин? Не. Може да кажете, ето тук, понеже видеонаблюдението заради интернет пропадна, линка не е качен, има проблеми, нещо не е наред в тази секция, примерно. Не, не смятам. Да, разписано е в изборния кодекс с новите изменения, че преброяването трябва да се извърши отчитане на резултата под видеонаблюдението, но все пак секционните избирателни комисии чиновете са длъжностни лица. Те са представители на всички политически партии, коалиции, парламентарно представени. В секционната избирателна комисия присъстват, имат право при установяване на резултата застъпници, представители, наблюдатели, включително и медиите, за съответно и вие да присъствате. Така че смятам, че публичността, тя и преди я имаше, така или иначе. Гарантирана е гарантирана с или без видеонаблюдението. Точно така. И все пак резултата се отчита от, и до сега се отчита от човешкия фактор и членовете на секционните избирателни комисии. Така че това не мисля, че ще доведе до правилно отчитане на гласовете, защото смятам, че те са отговорни и компетентно и отговорно ще свършат своята работа. Вие така, вярвате ли в това видеонаблюдение в, в целите му и в това, че потребностите от него? Ами, лично за себе си, лично за себе си, след толкова години работа. Аз вярвам в хората, а не в технологиите. И смятам, че и до сега, от 2009 година се занимавам, което смятам, че е достатъчно дълго време. Имам поглед, била съм и член на секционна избирателна комисия. Мога да говоря за София, разбира се, само София град. Вярвам, че и с него, и без него секционните избирателни комисии отговорно, съвестно и по начина, по който са дали вота избирателите, по този начин той е бил отчетен от бюлетините, каквото е отразено. Вярвате в хората, да призовем тогава всички да гласуват. Точно така. Благодаря ви за това участие.